срещата и след това да изпращате У тебя еще и с интернетом что-то. запис. Леш, у тебя еще что-то с качеством интернета. Интернет. Сейчас Так, ладно. поменяю. Задай пока вопросик в чат, если у нас всего 6 пока человек, те, кто меня вообще впервые видит и ни разу не был. Добре, докато изчакваме и техническите моменти, и докато видим а, още кой ще се включи в срещата, да попитам да напишете в чата, ако има някой от вас, който още не е присъствал на такива наши срещи и не е виждал Дмитрий до сега. С кем мы не знакомы. Някой, с който да не Да, сме да. познати. Аз за първи път участвам. Супер, Мгм. благодаря. Еще Евгения пишет, что она тоже впервые. Отлично. Ну, здорово, да, рад очень нашему знакомству. Здорово, что вы пришли. Добре, това е супер, че сте дошли. Благодаря. Радвам се, нали, че ще се запознаем днес. Так, ну, у нас, как обычно, небольшой эфирчик в уютном, можно сказать, семейном формате с небольшим количеством людей. Ние ще направим една такава среща, уютна, може да се каже като в семейна обстановка, с малко хора, уютничко. А, Значит, что хотелось бы сказать? Давайте, наверное, те, кто меня впервые видит, я представлюсь, немножко о себе расскажу. Може би тогава да започна с това да разкажа малко за себе си, за тези, които ме виждате за първи път и не сте запознати с моята работа. Меня зовут Дмитрий Полищук, я уже более 10 лет психолог, коуч, расстановщик, помогаю людям решать их задачи и проблемы. Казвам се Дмитрий Полищук. Аз имам опит вече над 10 години като психолог, коуч, констелатор. Нали, помагам на хората да се справят с различни техни задачи и проблеми. Там гипнолог, NLP-тренер, бизнес-тренер, ну, в общем, там всего-всего много-много, регалий перечислять смысла нет. И професионалист, нали, в хипнозата, бизнес коуч. Има много и NLP мастър, нали, има много а, така техники, които владея, използвам, но няма да изброявам всичко сега. А, И долгое-долгое время я занимался тем, что помогал людям решать их боли. И много дълго време отделих на това да се занимавам с това да помагам на хората да се справят с техните болки. Вот, и мы постоянно решали проблемы. Получалось хорошо, здорово, классно, но вопрос в том, что я немножко от этого подустал, и мне захотелось заняться чем-то более прикольным. И много дълго се занимавах, нали, с това проблемите на хората, решавахме ги, оправяхме се с тях. Много добре, нали, прекрасно се получаваше, но в един момент аз се уморих от толкова много проблеми и ми се прииска да се занимавам с нещо по-приятно, по-готино. Вот, и я, в общем-то, решил задаться такой идеей, не идеей, переключить фокус внимания на цели, на результаты, на то, чего хочется добиться, то, чего привнести в свою жизнь. И в един момент реших да преместя фокуса на своето внимание към целите, резултатите, нещата, които хората искат да постигнат и се стремят към тях. Вот, и хочу сказать, что само это переключение из решения проблем в движение к целям, к мечтам, к какому-то состоянию, к прекрасным, хорошим состояниям, как бы не от чего-то, а к чему-то, оно очень сильно поменяло меня и практику мою. И искам да кажа тук, да уточня, че това пренасочване на вниманието от болката, нали, от проблемите към целите, към стремежа, към нещо, много силно ме промени мен като човек, като специалист и изобщо работата и нещата, с които се занимавам. Не от нещо да бягаш, а към нещо, което вървиш. Понятно, что и раньше мы, решая проблему,
смотрели, а к чему это приведет и что хорошего даст. Понятно, что мы раньше с моими клиентами искали решения и шли к целям. Да, разбира се, и преди, когато решавахме проблемите на хората, ние вървяхме заедно с клиента към нещо, нали, към нещо по-добро, към някакво решение. Нали, пак работихме с новите цели, как да върват към тях. Вот, но просто мой баланс внутренний был смещен в решение боли, в исцеление боли. Но просто моят вътрешен баланс беше повече настроен към по посока на това, нали, болката, справяне с болката и с проблема. Вот, но, как показало время и практика, это очень мешает жить, и поэтому, когда я сфокусировался все-таки на чем-то прекрасном, замечательном, на целях, на силе, на классных, полезных состояниях, это как-то очень сильно продвинуло и меня, и моих клиентов, и в целом начало радовать меня в большей степени. Но, както показва практиката, когато преместиш фокуса повече към силата, към възможностите, към целите и мечтите, това, нали, прави и моя живот, и живота на моите клиенти, и изобщо пространството, нали, много по-приятно, много по-хубаво и така доста по-леко за работа. Вот, и, собственно, в преддверии замечательного курса мечты, да, инструментарий, инструкции по применению, ну, в общем, там куча названий, которые у меня в голове. Я не знаю, какой мы записали на рекламе. И общо взето в предверието на новия курс, който съм съставил, който е за мечтите. Нали, ние много неща мислихме как да го кръстим, дали да е инструментариум за мечти, нали, да имаш инструкция, инструменти и начин за употреба. Всъщност го кръстихме, чакайте, че и аз вече забравих окончателно кое беше името. Так, сейчас, я сама уже забыла, ты меня запутал. Так, Мгм. кажа. Но мечтата като сбъдната реалност или нещо такова беше последното. А, и, в общем, есть у меня такая фраза, это не моя фраза, я ее где-то услышал и не один раз, она очень классная. И има една фраза, която някъде съм чул, не е моя, чух я и много ми хареса, тя е много, много готина. Если у вас нет вашей мечты и вы к ней не идете, значит, вы помогаете кому-то идти к его мечте, и за это вам платят деньги. Ако вие нямате своя мечта и не вървите към своята мечта, значи вие всъщност вървите към нечия чужда мечта и за това нали, работите и вървите към чужда мечта и за това нещо ви плащат пари. Вот. И понятно, что у многих со словом мечта, цель связаны какие-то ожидания, какие-то расстроенные, может быть, чувства, огорчения. Всъщност при много хора самата асоциация с думата мечта, цел, водят до не много приятни чувства, до спомени за различни огорчения, нали, когато не са били удовлетворени и не е било много приятно самото усещане. А, Поставьте, пожалуйста, плюсик в чате, у кого есть неприятные чувства, связанные со словом мечта. Замислете се и сложете по едно плюсче в чата, тези от вас, които имат някакви неприятни усещания, когато за самата дума, когато я чуят мечта. Ну, или что-нибудь, какой-то значок. А у кого только хорошие чувства, поставьте пятерочку. Добре, сложете по една петица, ако имате само приятни чувства. Мгм. А с целью, если попробовать. А, так, окей. А есть ли здесь люди, у которых вот мечта дает, я вижу много пятерочек, приятные чувства, но она далеко и только приятные чувства дает. Но вы редко приближались к своим мечтам, своим большим целям.
Добре, гледам, Поставь единичку. гледам, че има доста петички, нали, че е приятно усещането, но пък често е, да, усещането, като си мислим за мечта е нещо приятно, но мечтата е нещо далечно, рядко стигаме до нея, нали, рядко го сбъдваме, така мечтаем си, някъде във въздуха витае тази мечта и там си остава. Сложете по една единица, ако това ви е познато като усещане. А почему я спрашиваю? Потому что так много пятерочек, знаете, это такое ощущение, что у меня возникает вопрос, а зачем вы пришли? А у вас мечты вызывают приятные чувства, вам так здорово, и, скорее всего, они, значит, реализовываются и сбываются очень быстро. И у меня вопрос, если это так, то, ну, наверное, мои инструменты вряд ли вам нужны, у вас есть свои прекрасные. Просто гледам, че има доста петиции и си викам, ако, нали, мечтата предизвиква у вас само приятни чувства, ако знаете, нали, сбъдвате си мечтите, постигате ги, поставяте ги като цели и ги сбъдвате, значи тогава защо сте тук? За какво са ви тези инструменти, които имам, нали, аз, които искам да Ну, предам? так, немножко юмора по этому поводу. Може малко да се пошегуваме по този въпрос. А, Итак, часто так бывает, что люди мечтают в детстве. Често срещано е такава ситуация. Като деца хората мечтаят, И родители им говорят такие вещи. Хватит мечтать, это все твои мечты. а, Вредно, что там, мечтать не вредно и так далее. и много често родителите пресичат тези, нали, детски мечти с различни изрази от рода на ай стига си летял в облаците, ай стига си мечтал. Това са просто някакви фантасмагории, мечти, нали, измислици и така нататък. Опять След ты в своих, малко. Мгм. опять ты в своих мечтах Пак си някъде в своите си мечти, в облаците, и так далее и тому подобное. пусти степа на землю. Ну да, да. Да, слез малко на земята. Вот, и к чему это я? И нас отучают мечтать. И това с каква цел го казвам? Защото по този начин често нас ни правят така, че да се отучим да мечтаем. Но иногда бывает так, что мечты становятся способом справляться с текущей реальностью. А понякога пък се случва така, че мечтите се превръщат в начин за справяне с реалността. Ну как, жизнь не очень, ну скажем так, радоваться нечему. Но я мечтаю, что когда-нибудь в будущем моя жизнь наладится, придет принц на белом коне или принцесса какая-то волшебная, и в моей жизни много чего изменится. Нали, така да кажем, живота ми не е кой знае колко хубав, нали, нямам много неща, на които да се радвам. Остава ми да си мечтая, че някой ден, един ден, някъде там, нали, ще дойде принца на белия кон или принцесата, вълшебницата, феята и нали, тогава всичко ще се оправи и вече ще бъде супер живот. То есть я сталкивался с такими случаями, когда люди грезят о чем-то, живут в этих грезах, и это их способ не встречаться с реальностью, которая их не устраивает. Срещал съм се често с такива случаи, когато нали, хората живеят в този мечтан, измислен свят, за да не се потопят в реалността, в която всъщност се намират. Вот. И моя на самом деле задача, как мне видится, И моята задача, както си я представям аз, а, это помимо того, что убрать те препятствия внутренние, которые мешают качественно мечтать и реализовывать мечты, и кроме того, чтобы дать инструменты, как сделать так, чтобы эти мечты реализовывались достаточно быстро. освен нали, да премахна, по време на курса имам предвид, освен да премахна, ако имате някакви, или който има, някои хора имат определени спирачки, нали, които ги спират по пътя към мечтите, освен да ви дам работещи инструменти, които да правят така, че да стигате до реализирането на своите мечти, да стигате до там и този път да бъде по-бърз.
Но вот есть еще один важный момент, который я считаю важным реализовать на этом курсе. Это сделать так, чтобы мечта не стала заменой жизни. Но има и още един важен елемент, който искам да включиме в курса, да направя така, че а, да може мечтата ви да не бъде замяна на реалния ви живот, в който всъщност живеете. Ну, то есть первое, да, я уже говорил о том, что бывает так, что люди живут в грезах, чтобы не сталкиваться с реальностью. Это одна крайность. Нали, както вече споменах, има такива ситуации, когато хората живеят някъде изцяло в облаците, в мечтите, за да не гледат към реалността такава каквато е, но това е едната крайност. То есть они не в контакте с текущей жизнью. Тоест, те не са свързани, не са в контакт, не се намират в контакт с текущия живот. Есть следующая такая группа людей, это которые мечтают и страдают из-за того, что мечта не реализована прямо сейчас. Има друга група хора, това са тези, които страдат и са нещастни от това, че мечтата им не е сбъдната тук и сега веднага, нали, точно сега да се сбъдне. И еще одна группа людей, это которая уже отказалась от того, чтобы мечтать, потому что не верит, что это реально. Друга група хора пък има, които вече са се отказали от мечтите, не искат да мечтаят, не искат да вярват в мечтите, защото са приели, че това е нещо, което не се сбъдва, нереално е. И есть группа людей, которая мечтает, И има също така група хора, които мечтаят и при этом наслаждается путем движения к этой мечте. и мечтайки, в същото време се наслаждават и на пътя, който вървят по пътя към реализирането на своята мечта. Кайфуя даже тогда, когда мечта еще не реализована. Които се наслаждават дори тогава, докато мечтата още не е реализирана. Наслаждаясь самой жизнью. Наслаждавайки се на самия живот. И мне хотелось бы на курсе дать вам те расширяющие вас мысли, поделиться той картиной мира, которая позволит вам жить именно так, как я описал четвертую группу. И на мен ми се иска на този курс да дам, нали, на всички участници точно а, необходимите неща, за да живеете като хората от четвъртата група, която аз описах. И необходимите вътрешни състояния, и нали, тази представа, картина за света, която имат хората от четвъртата група, и мислите, които носят тези хора, които позволяват да се разширява, нали, вътрешния и външния им свят по този начин. Вот. И в силу того, что хочется... Прочитай, пожалуйста, что там в чатике. Ты да скажи, а то забудешь в силу того, А, что хочешь. я уже забыл. Что, так, сначала написала, что мне очень часто так говорили, но это меня только мотивировало. Про то, И что... увидел. Мгм. А сейчас, что счастье– это сам путь к мечте. Да, Галина, абсолютно верно. Да, счастье– это путь. Вот. Но хотелось бы, чтобы во время пути, ну, путь приводил куда-то к какой-то цели все-таки. Да? Да, така е, Галина, както са написали в чата, че щастието е самия път към мечтата, но все пак ни се иска и този път да води до някъде реално, нали, до някаква цел да стига до нея. Вот, собственно, чего хочется сегодня вам дать? Добре, какво ми се иска днес да ви дам? А, Хочется поговорить ну, о тех вещах, которые нас оставляют нереализованными, о тех вещах, которые не дают нам достигать наших мечт, и, может быть, даже вызывают какие-то не очень прикольные чувства от взаимодействия с мечтой.
Иска ми се да поговорим днес за нещата, които ни отдалечават, така да кажем, от сбъдването на мечтите, които ни спират да реализираме, нали, да тръгнем по този път изобщо към мечтата и нейната реализация, защото поради една или друга причина предизвикват в нас, нали, така не много приятни вътрешни усещания, когато се доближаваме до самата, нали, работата свързана с мечтата. Давайте сейчас сделаем маленькое упражнение. Хайде да направим едно малко упражнение сега всички. Кто, ну, оно для всех будет. Кому было бы интересно, поставьте плюсики. Добре, то ще бъде за всички. Кой... Сложете по едно плюсче а, в чата, на който било би интересно или кто би хотел участвати. Ну, кому будет интересно. На който ще му бъде интересно да го направим това упражнение. Пока плюсики ставят, переведи мне, пожалуйста, что там. Вы помог моей дочери. Это написал вот Ну, я это. понял. Да. Ага. Да. Елеонора, добре, ще прочета през това време, докато слагате плюсчетата, един коментар, че съм все по-добре със себе си и към себе си. И това е резултат от курсовете и обученията тук. Много благодаря. Что мне все лучше самой собой и по отношению к самой себе. И это в результате обучения курсов здесь, ну, то есть с вами. Ага. Спасибо. Так, ну, много плюсиков. Рад, что вам интересно. Значит, смотрите, давайте так. Добре, благодаря за плюсчетата. Виждам, че ще ви бъде интересно. Сега да обясним как ще стане. Я вас сейчас попрошу сесть и вот откинуться, направить внимание куда-то вверх. Добре, ще ви помоля сега да седнете, да се облегнете, ако имате облегалка, така да се отпуснете хубаво назад и вниманието си да го насочите някъде нагоре. Такую мечтательную позу выберите, пожалуйста. Это поза мечтателя. Знаете, вот вспомните, когда вы сидели и о чем-то мечтали. Това се нарича позата на мечтателя, но вие може да имате своя. Изберете тази, която на вас ви е удобна. Припомнете си кога така сте мечтали хубаво, свободно и си спомнете каква поза сте заемали тогава. А теперь представьте, что нет никаких ограничений. И сега си представете, че не съществуват ограничения. Няма А, никакви ограничения. Возможно, вообще все. Абсолютно всичко е възможно в този свят. Мы сейчас, это упражнение, оно такое, а, мы не будем полностью погружаться, просто вот так вот сделаем, вот как я говорю, а там можно еще углубить его, еще сильнее погрузиться в это состояние. Сега няма да го правим изцяло дълбоко това упражнение, нали? Ще го направим така, за да го усетите. Вие после може да се, нали, по принцип може да се задълбочи човек още навътре. Так, погрузитесь и вот помечтайте о том, вот как бы вы хотели жить, что бы вы хотели в своей жизни для себя, а, если бы было бы возможно все. Добре, заемете позата на мечтателя и се потопете в тази мечта. Представете си как искате да живеете, ако знаете, че абсолютно всичко е възможно. Давайте пару минуточек. Сега да отделим една-две минутки всеки да го направи, който иска да участва в упражнението. Я тоже немножко помечтаю. И аз ще си позволя сега да помечтая. Во время того, как вы будете мечтать, возможно, вы будете сами создавать ограничения, что «а это нельзя, давай попроще». Откажитесь от ограничений, позволяйте себе прям то, что идет изнутри. И докато го правите това с мечтаенето, може да се сблъскате с това, че самите вие вътрешно да се ограничавате, като си казвате, чакай сега, това е много сложно, дай нещо по-лекичко, по-лесно осъществимо. Избутайте този ограничител вътрешен и позволете си всичко, абсолютно всичко. Дайте А воля вдруг, на мечтателя.
А вдруг мне можно то, о чем я мечтаю? Ами ако ми е позволено всичко това, за което си мечтая. А вдруг не то, мне это не только можно, так это еще и возможно. И не само, че ми е позволено, ами е и възможно. А вдруг это то, чего я еще достоин, достойна? Ами ако това е нещо, което дори съм и достойна или достоен да го имам. Мгм. И как только вы представили себе это, окажитесь в этом месте, в этом пространстве, когда это у вас уже есть. И щом успеете да го постигнете това, потопете се там, влезте в това място или в това пространство, там, където вече тази мечта я имате. Где вы уже ей обладаете. Там, където тази мечта вече е част от вашия живот. Вие я притежавате. Мгм. Посмотрите, как это изменило вашу жизнь. И огледайте се, вижте как това е променило живота ви, Насколько это улучшило вашу жизнь. колко е подобрило това нещо вашия живот. Какие возможности теперь перед вами открываются? Какви възможности се откриват сега пред вас? Мгм. Кто вы, человек, который достиг этой мечты, который реализовал ее? Кой сте вие? Кой сте вие като човека, който е постигнал тази мечта, който е реализирал тази своя мечта? Смотрите на себя с разных сторон. Огледайте себе си от различни страни. Насколько вам нравится этот образ? Колко ви харесва този ваш образ? Сделайте этот образ максимально притягательным для себя. И направете този образ да бъде максимално привличащ, който да ви привлича максимално. Войдите в этот образ, окажитесь этим человеком, вами в будущем, который уже обладает этой мечтой. Влезте в този образ, станете този човек, онзи вие в бъдещето, който вече има тази бъдната мечта, вече тя е част от живота му. Соединитесь с таким образом. И се свържете с този свой образ. Сейчас я прошу вас посмотреть на ваших родителей, И сега ще ви помоля да си представите родителите си и да погледнете към тях. на ваших братьев и сестер, если они есть, Ако имате братя и сестри, да си ги представите и тях, да погледнете и към тях. на ваших братьев и сестер, которые могли бы быть, но их почему-то нет. Към вашите братя и сестри, които е можело да имате, но поради една или друга причина ги нямате. И на ваших друзей и знакомых, с которыми вы выросли, Да погледнете към вашите приятели, познати, с които сте пораснали. за вашими родителями представьте ваших бабушек и дедушек, прабабушек, прадедушек, весь ваш род. Зад родителите си, ви си представете как стоят бабите ви, дядовците ви, прабабите, прадядовците и целият род назад. И скажите им такие слова, даже если кто-то так и не достиг своих мечт. И сега им кажете на всички тях следните думи. Дори ако някой от вас не са постигнали своите мечти, Я могу себе это позволить. аз мога да си го позволя. Даже если вам было не до мечт, Дори ако на вас не ви е било до мечти, я позволю себе мечтать и оказаться там, где я хочу оказаться. аз ще си позволя да мечтая и ще си позволя да се озова там, където искам да бъда. Даже если не получилось у вас, у меня может получиться. Дори и на вас да не ви се е получило, на мен може да ми се получи.
Я ваше продолжение, даже если я буду жить жизнью своей мечты. Аз оставам ваше продължение, дори и да живея живота на своята мечта. Мои мечты, реализация моих мечт никогда не будет реализацией ваших мечт. Сбъдването на моите мечти никога няма да бъде сбъдване на вашите мечти. Ваши мечты– это ваши мечты. Вашите мечти са си ваши мечти, А мои– это мои. а моите мечти са си мои. Даже если наши мечты похожи, И дори мечтите ни да си приличат, мои достижения будут моими. моите постижения ще си бъдат мои. Это моя жизнь Това е моят живот. и мои мечты. И това са си моите мечти. А вы свою жизнь прожили и живете самостоятельно. А вие своя живот сте си го изживяли и си го живеете сами. И я смотрю на вас с любовью и благодарностью. И аз гледам към вас с любов и благодарност. Потому что если бы не вы, Защото ако не бяхте вие, то у меня бы не было возможности прийти к своим мечтам. то аз нямаше да имам тази възможност да постигна своите мечти. Спасибо Благодаря ви за то, что у меня теперь есть возможность жить жизнью своей мечты. за това, че аз вече имам възможността да живея живота на мечтите си. Вернитесь в ощущение того пространства, где ваша мечта реализована. Върнете се сега там, на това място, в това пространство, където сте постигнали мечтата си. И обратите внимание на то, что изменилось. И сега забележете, обърнете внимание какво се е променило там. Как вы теперь себя ощущаете, когда ваша мечта реализована? Как се чувствате сега, когато мечтата ви е постигната? Возможно, для вас стало это чувствоваться как само собой разумеющееся. Може би за вас това е да се чувствам като, нали, се едно, така си е нормално, нали, така е, окей, нищо особено. Возможно, появились какие-то новые чувства и состояния. Но е възможно да са се появили някакви нови чувства, усещания, състояния. Просто позвольте этому быть. Просто позволете каквото е такова, просто да го има. Еще раз посмотрите на ту жизнь, которая стала для вас возможной, когда вы реализовали свою мечту. Погледнете още веднъж сега към а, това място, където сте реализирали своята мечта, сте я постигнали и този живот, за който мечтаете, е станал напълно възможен. И сейчас, возможно, вы можете взять какую-то такую длинную шерстяную нитку и привязать ее к точке, где вы реализовали свою мечту. Какую нитку? Ну, нитку, красную, любую. Ну, представите, да, въображаете. Да, да, да. Добре, сега може да вземете нали, във въображението си някакъв конец, какъвто искате. Червен, златен, бял, какъвто ви харесва и да си представите, че го връзвате там на тази точка, където мечтата ви е реализирана. И вы берете и наматываете эту ниточку, вы представляете, что другой ее конец находится в 10 сентября 2025 года. И другия край на този конец, нали, единия му край е вързан там в точката на сбъдване на мечтата, а другия му край е се намира в 10 септември 2025 година. И вы словно наматываете этот волшебный клубочек, который становится вашим навигатором для вашего бессознательного.
постепенно возвращаетесь здесь и сейчас. И започвате сякаш, нали, това конче да го намотавате на едно кълбо, намотавате го обратно, вървейки към 10 септември 2025 година, връщайки се към днешния ден. Возможно, кто-то просто пойдет пешком и запомнит этот маршрут. На някои може така да им е по-лесно, нали, да имат това конче. Други може като навигация просто да минат през този път от онази точка до днешната дата и да го запомнят като маршрут. Неважно, как вы будете это делать. Не е съществено важно как точно ще го правите това. Важно, что для вашего бессознательного уже появился путь. Важното в случая е, че за вашето подсъзнание вече се е появил пътя до там. И когда вы окажетесь здесь сейчас, вы можете открыть глаза и написать в чатике, как для вас это было. И когато стигнете до тук и сега, където се намираме в момента, може да отворите очи и може да споделите в чата, да напишете как беше за вас това упражнение, това пътуване. Аз през това време ще прочета коментара, който имаме в чата, защо избирам обученията на Дмитрий. Избирам резултат, а не просто теория, защото Дмитрий дава ясни, работещи инструменти, които веднага може да се приложат и да се видят промените в живота. Избирам... Я ти пътам переведу. Хорошо. Мгм. Избирам човек с опит, който вдъхновява. Избирам подредена система, а не хаос. Курсовете му са структурирани програми, стъпка по стъпка от осъзнаване до постигане. Избирам общност, заобикалям с хора, които също вървят към своите цели и мечти, и избирам промяна, която остава, защото това не е еднократен тласък, а процес, който ми помага да изградя навици за успех и увереност. Избирам да инвестирам в себе си, защото няма нищо по-ценно от сбъднатите мечти и живота, който винаги съм искала. И всичко е преподавано с грижа към участниците. Вече от 3-4 години съм редовен участник в проектите му и в енергийна матрица, НЛП, дистанционно виждане, квантов скок, констелации и още. Марая, да. И пожелавам на всички да имат възможност да се насладят на негово обучение. Много благодаря. Так, почему я выбираю обучение? Я переведу себе в этом. Супер. То есть шести. Шест... Так. Ну что, это не одноразовый толчок, а постоянный процесс, который помогает создать навыки для успеха, уверенности. Это изменения, которые остаются после, что структурировано всегда на курсах программа, шаг за шагом, от осознания к постижению. А, Так, я сейчас добре да превеждам нататък. Нали, споделянията от усещанията. Мне было легко и светло. Василян беше ми много приятно. Мне было очень приятно, но у меня легкие боли в плечах. Мгм. Приятное, такое истинное, настоящее, чудесное. Дмитрий, интересный комментарий. У меня такое ощущение, было такое ощущение, что до сих пор я жил в какой-то манипулированной жизни, и я почти потерял свои мечты. Мгм. Имам един коментар. Имах чувство, че до сега съм живял манипулиран живот и почти съм загубил мечтите си. Ну, возвращайтесь. Добре, връщайте се към живота. А, Да, спасибо вам за обратную связь. Благодаря на всички за обратната връзка. А, Для чего сейчас было это путешествие? За какво беше всъщност сега това пътешествие? Ну, чтобы, в общем, не рассказывать много теорий, а сделать маленькую практику.
За да не разказвам само теория, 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 а да направим и малка практика. Иногда нереализованные мечты– это способ быть своим для предков. Защото понякога в живота ни нереализираните мечти са един от начините да быть кем для своих предков? Своим. Да се чувстваме все едно сме един от, нали, че сме свой сред предците си, един от тях. Иногда мы живем живем чью-то жизнь, не свою, для того, чтобы словно помочь своим предкам соединиться с их мечтами. Понякога се случва така, че сякаш живеем не своя живот, а нечи чужд, само и само да можем да помогнем на предците си да се свържат те с техните мечти. И нам очень важно внутри себя признать тот факт, что какую бы цель мы перед собой не поставили, это будет только наша цель. И е много важно да го направим това, да признаем пред самите себе си факта, че каквато и цел да поставим пред себе си, това ще бъде нашата лична цел, нашата мечта. А, Наши предки даже многие не смогут присоединиться к нашему счастью от достижения именно наших мечт. Много от нашите предци дори няма да могат да се свържат, нали, с това наше усещане, наше щастие от постигането на нашата мечта. Присоединиться в нашем понимании присоединиться. В нашето разбиране на това да се присъединят. Мы не знаем, что там за тем краем, за которым уже большое количество наших предков находится. Защото ние няма как да знаем какво има отвъд, нали, тази граница, зад която се намират вече голямо количество от нашите предци. Но абсолютно точно я могу сказать, что все наши предки были бы счастливы, если бы увидели наши счастливые глаза. Но мога да кажа със сигурност, че всички наши предци биха били щастливи, ако имаха възможността да видят нашите наистина щастливи очи. Каждый родитель, бабушка и дедушка, прабабушка и прадедушка и так далее хотят, чтобы внуки были счастливы, дети. Всеки един родител, всяка една баба, дядо, прабаби, прадядовци, всеки един от тях иска да види детето си, внука си наистина щастлив. И иногда они не знают, что можно быть счастливым не так, как они представляют себе счастье. И понякога те не знаят, че е възможно човек да бъде щастлив по начин различен от тяхната представа относно това какво е щастието. И поэтому так часто бывает, что мы мечтаем себе то, что находится в рамках представлений наших родителей о том, что можно мечтать. И затова често срещано е да мечтаем, да ограничаваме мечтите си до рамките, които са в представите на нашите родители и нашия род, какво е възможно, нали, да бъде. Това може да се мечтае, друго няма как. И это их рамки. Но това са техните рамки. И даже если они не видят счастья там, где вы видите его, это не говорит о том, что они видят правильно, а вы нет. И дори ако те не виждат щастие там, където вие виждате, това не означава, че там го няма или че не може да го има там, където вие го виждате. Почему я сейчас говорю о родителях? Защо говоря за родителите в момента? Потому что время нашего активного мечтания пришлось на то время, когда мы были под их любовью, опекой, заботой и властью. Защото онова време от нашия живот, в което сме се намирали в активно мечтаене, е в периода, в който ние сме били под тяхна грижа, под тяхната, нали, намирали сме се в тяхната любов и грижа и, нали, под тяхна закрила. И очень много
из того, во что верили они, в это и верим мы. И во что И, они не верили, мы в это тоже не верим. и се получава, че много от нещата, в които са вярвали те, ние сме го възприели, нали, че в това се вярва, а много от нещата, в които те вярвали, че не може или не са вярвали, че е възможно, ние също го възприемаме по същия начин и не вярваме в тези неща. Мы наследуем от наших родителей не только то прекрасное, что мы унаследовали, но и те ограничения, с которыми они жили. Наследяваме от своите родители не само прекрасните и хубавите неща, но и ограниченията, в които те са живели. Для того, чтобы намечтать то, что вы действительно хотите, нужно выйти за рамки ограничений вашего ума. За да може да мечтаете за това, което действително искате вие, трябва да се научите да излизате извън ограниченията на вашия мозък, на вашия ум. Выйти за рамки ограничения вашего рода, Трябва да излезнете извън рамките на ограниченията на вашия род, социума. извън ограниченията на вашия, нали, на социума, който ви заобикаля, социалния кръг. И в этом нам помогают определенные состояния нашего сознания. И за да постигнем тези неща, ни помагат определени състояния на нашето съзнание. На нашем курсе про мечты, про инструментарий будет очень много про состояние. По време на нашия курс за мечтите ще има много инструменти за такива състояния. Кто был на матрице энергетики, на других моих курсах, те знают, что я очень ратую за состояние. Който е бил на моя курс енергийна матрица или на други нали, мои курсове, вие добре знаете, че аз съм много за определените състояния и за важността на тези състояния. А, Большинство инструментов, которые вы знаете о мечтах, они рабочие. И повечето инструменти, които вие знаете за мечтите, са работещи инструменти. Вот. Но вопрос в том, что там не хватает ключиков. Въпросът е в това, че обикновено, когато дават такива инструменти, не дават важните ключета за тях. Ключики– это ваше состояние. А ключетата всъщност са тези важни ваши състояния. И я буду вам его передавать все 4 дня, которые будет идти курс. И аз ще ви предавам тези състояния през всичките 4 дни, в които ще работим по време на курса. Пока вы будете практиковать те техники, которые связаны с достижением, реализацией, ну и вообще видением ваших мечт. Докато практикувате, защото ще има много практическа работа, нали, по упражненията за целите, постигането на мечтите, изобщо възможността, нали, да мечтаеш и да вървиш към мечтите си. Вот. Мы будем пропитываться состоянием. През целия този път е същевременно и ще попиваме тези важни състояния, ще се изпълваме с тях. Вот. Ну, конечно же, техники, которые вы сможете применять для себя и для, ну, если вы работаете с людьми, то и для ваших клиентов. И разбира се, всички техники, които ще дам и ще може да използвате както за самите себе си, така и ако работите с клиенти, за своите клиенти. Вот. И, ну, помимо мечт, у нас еще в сентябре расстановки внутренних частей. Небольшой такой а, обучающий мини-курс, ну, такое повышение квалификации для тех, кто уже знаком с психологией, знаком, может быть, с расстановками, но не обязательно, знаком с НЛП, но не обязательно. Но главное, что знаком с психологией и вы работаете с людьми. И освен курса за мечтите, който ще имаме в началото на октомври, в края на септември ще имаме един а, като мини курс за хора, които са в областта на психологията, нали, имат познанство в областта на психологията и са запознати или с НЛП, нали, не е задължително
да го знаят или с констелации. И това не е задължително условие, но трябва да имат някакъв допир с психологията и да работят с хора, за да им бъде като допълнителна квалификация, нещо с което да допълват своите други Так, ну, расширить инструментарий. да могат да разширят своите инструменти, които притежават. Курса се казва Подреждане на вътрешните части и ще работим за подреждане на частите на личността вътре Да, във всеки един човек. иногда бывает так, что мечта кажется настолько нереальной, что вы, даже представляя себя внутри этой мечты, вам кажется, что все прекрасно. Настолько нереальный. Ну да, я могу соединиться со всеми ее аспектами, потому что я знаю, что я там никогда не окажусь. Понякога има такъв един момент, че една мечта ми се струва толкова нереална, че мога да си представя вътре в различни ситуации, аз вътре в тази мечта, защото толкова съм убеден, че няма да се случи, че спокойно мога да се представям там, нали, а, как съм от различни гледни точки. У меня была такая мечта одна. Аз имах една такава мечта. И она пока не реализована до конца. И тя до сега, за сега не е реализирана до край. То есть она есть. Тоест, има я. А, Я вчера, ну, я работаю уже над собой, продолжаю двигаться. И использую те инструменты, которые я буду вам давать тоже. И тъй като аз продължавам да работя върху самия себе си също и аз вървя напред, нали, в работата с самия себе си, аз също използвам върху себе си инструментите, които давам и на вас. Вот эта мечта казалась внутри меня по ощущениям уже как будто бы досягаемой. И вчера, като работих, усетих тази мечта, все едно, че вътре в себе си вече имам някакво усещане, че постижима е. Ну, то есть это понятно, потому что когда я смог присоединиться, у меня возникли чувства негативные. И това го разбрах, че вече ми се струва в някаква степен постижима. След като, когато се свързах с тази своя мечта и се допрях, нали, имах се едно допир до нея, това предизвика в мен малко негативни чувства. Ну, негативных чувств не бывает, но те чувства, в которые не хочется. Но тъй като, нали, все пак смятам, че негативни няма чувства, но има такива чувства, които не ти се иска да ги усещаш, нали, не искаш да се допираш до тях. И я очень обрадовался, что я с ним встретился. И аз много се зарадвах, че се сблъсках с такива усещания. Потому что, как оказалось, какая-то часть моей личности очень боится оказаться в этой цели, в этой мечте. Защото, както ми стана ясно, една част от мен, една част от моята личност много се страхува всъщност постигането на тази мечта. Я начал выяснять, в чем же дело, и оказалось много всего интересного и важного, и я понял, почему я еще не там. И започнах да ровя, да търся, нали, каква е причината, защо това е така. И там вече изникнаха много различни интересни неща, които ми отговарят, нали, на въпроса, защо още не съм в тази точка да съм я постигнала тази мечта. Вот, ну, конечно же, я поработал с этой частью личности, я выяснил ее позитивные намерения, я узнал, как это можно реализовать иначе, я узнал, на чем основаны ее ощущения и страхи, ам, придумал, как избежать того, что она видит, того, чего она боится, эта часть. Мы договорились, и вроде как бы теперь у меня нет таких ощущений. Но мы поработали с этим только вчера, посмотрим, что будет в ближайший год. И разбира се, аз поработих с тази своя вътрешна част на личността. Разбрах, нали, какво е позитивното намерение в този нейн страх да се докосне до сбъднатата мечта. Поработих с това как може тя да удовлетвори това свое позитивно намерение по друг начин, без да ме спира по пътя към мечтата. Как, нали, да изчистим тези нейни страхове, притеснения и други неща, нали, които ме спират.
Това беше работа, която свърших вчера. Нали, за сега всичко е спокойно и вече ще видим близката една година как по друг начин ще тръгне вече пътя към осъществяването на тази мечта. Вот, в общем, это прекрасно. Нужно понимать, что я вам дам инструменты, и они будут всегда с вами. И това е прекрасно. Трябва да сте наясно, че аз ще ви дам инструменти, които там нататък винаги ще са с вас. Винаги ще ги имате. Я вам не гарантирую того, что после этого курса все ваши мечты сбудутся. Не ви гарантирам, че след като изкарате курса, всичките ви мечти веднага ще станат реалност. Вот. У меня нету от Господа Бога сертификата гарантийного на то, что все мои мечты сбудутся, поэтому я не могу вам дать для вас. Аз нямам сертификат, гаранция от Господ Бог, че всичките мои мечти ще се сбъднат. Затова и аз нямам, нали, така възможност да ви издам на вас такива сертификати и да дам такива гаранции. Я поделюсь с вами своей моделью мира, Но аз ще споделя с вас моят модел на света, моята представа, нали? поделюсь теми инструментами, которые я использую, Ще споделя с вас инструментите, които аз използвам, которые меня приводят, меня и моих клиентов к мечтам, к достижению мечт. инструментите, които докарват мен и моите клиенти до постигането на мечтите. Вот, так что, если, ну, вы знаете, есть люди, которые идут за волшебной таблеткой, и это еще один курс, который их расстроит. Защото знам, че има такива хора, които, нали, са готови да отидат на следващия курс в търсенето на вълшебно хапче, което ще реши, нали, всички проблеми, но след това те биват огорчени, разстроени. Вот, я вам даю инструменты, ключики, которые открывают для вас двери, Аз давам инструменти, давам тези важни ключета, които ще отварят за вас важните и нужни врати, которые вводят вас за рамки, които ви изкарват извън пределите, извън рамките, а, которые помогают вам жить той жизнью, которую хотите, и получать удовольствие от сегодняшнего дня. нещата, които ви помагат да постигате живота, който искате да живеете и да се наслаждавате на днешния ден. Вот. Я не могу вам обещать реализацию ваших мечт. Я могу обещать, что я дам крутые инструменты, которые сделают вашу жизнь лучше, если вы будете их использовать. Не мога да ви обещая, че ще се сбъднат всичките ви мечти, но мога да ви обещая, че ще ви дам супер яки инструменти, които да ви помагат да облегчават живота ви, да ви помагат да постигате мечтите си, ако ги използвате. Я вам обещаю, что вы удивитесь. И ви обещавам, че ще бъдете изненадани. Убедитесь от того, что то, о чем вы мечтали сегодня, возможно, станет для вас не так важным, как то, что вы увидите на курсе. Убедитесь или... Я първа не разбрах. Удивитесь. И ви обещавам, че ще се изненадате от това, че това, за което сега си мислите, че мечтаете, може да ви се стори много по-семпо от това, което ще видите по време на самия курс и ще усетите там. Така че след това може да бъде много по-смело и по-близко до нали, такива мечти, които сега не може още дори да си ги представите. Вот. Ну что ж. А А, аз мгм. нужно сказать, наверное, потому что мы всегда это забываем, про то, что у нас как бы сегодня последний день по более низкой цене. Или мы можем немножко продлить пару дней. Слушай, давай продлим мы, ну, потому что сегодня четверг, типа, есть люди, которые только впервые пришли, и давай продлим на неделю низкую цену, Угу. но только для мечты, а для с частями Ну, личности, как есть, так есть. добре. Понеже и за двата курса днес е последния ден с намалена цена, но тъй като днес имаме и доста нови хора, които са на срещата и не са знаели до сега, защото
виждам и такива, които знам, че вече са записани и за единия, и за двата. За курса за мечтата ще продължим, нали, това намаление, ще го удължим с още една седмица, така че имате до другата сряда възможност да помислите, да решите и да се включите, ако искате, на тази цена, която е днес валидна. Аз пуснах линковете в чата. Може да прочетете, който не е видял самата информация за курсовете. Ако имате въпроси, питайте. Аз съм на линия и след това, така че... Ну, по традиции вопросов немного, по нескольким. Ну, Как, либо люди стесняются, либо людям все понятно, либо людям неинтересно. както обикновено, няма много въпроси. Или всичко е напълно ясно, или нищо не е ясно, или не, нали, няма нещо, което да ви интересува. Вот. Но тем, кто неинтересно, их здесь нет. Поэтому, скорее всего, вот либо все понятно, либо стесняются, либо нет Но вопросов. предполагам, че сред присъстващите няма такива, на които да не им е интересно. Така че или всичко е ясно, или се срамувате, се притеснявате да питате. Вот в ноябре у нас будет матрица в новом расширенном формате. През ноември ще проведем нашия бестселър курс Енергийна матрица, само че сега ще бъде в по-различен нов формат, разширен формат. Вот. И, значит, ну, для тех, кто был на матрице, там уже 50% скидка будет, ну, потому что будут, одна часть будет знакомая, а вторая часть, ну, как дополнительная. За тези, които вече са карали курса Енергийна матрица, ще има 50% отстъпка, защото част от нещата те са ги минавали и ги знаят вече, но тези, които са допълнителните, новите части, ако искат да ги минат, нали, да ги видят тях, да могат да се включат. Ну и, наверное, в декабре запустим NLP мастер. И за сега в плановете, така за декември, са да пуснем ниво мастър на NLP. Ну, это для тех, кто прошел практику. Но това е за хора, които са карали ниво практик. А следующий практик запустим. И сначала практик еще один сделаем, потом мастер. Добре, ще помислим. В процес сме тук още, дали да не направим преди това още един път NLP практик, за да могат, който иска да се включи и в мастер след това. Давай, наверное, сделаем еще одну практику, потом сделаем мастер. Добре, най-вероятно първо ще направим още един NLP практик и след това вече мастер групата. Окей. Ну что ж, так, я вижу... а, Така, пак ми е написал хубав коментар. До сега каквото е обещал Дмитрий, всичко е изпълнено и имаме наистина вау резултати. Да, мерси, вярно е. И аз имам и знам, че много от вас имат. да. А нам еще написали, что я бы хотела на матрицу записаться, это в ноябре. Матрица в ноябре, да, мы сейчас с числами определились или нет, я не помню. Мы чуть позже определимся с числами. Вы следите за анонсами в Facebook. Вот Любомира, может, как-то на нее выходите, она оставьте, может быть, контакты свои, она вам напишет, когда будет это. Да, понеже имаме коментар за енергийна матрица, че иска да се запишете. Още нямаме дати, затова не сме обявили записа. Когато се определим кои точно са датите на курса, ще ги обявиме, ще обявиме записването. Може да ме пишете на мен, може да си оставите мейл или телефон и вече, нали, ще ви изпратя информация, когато има точни дати. Вот, да, я купил себе второй мотоцикл, воплотил мечту. Аз изпълних една своя мечта и си купих втори мотор. Вот. Я поставил на учет вчера, это 09, 09, 2025. А 2025, если сложить, тоже 9 получается. И вчера го регистрирах на 9.9.2025, а 2025, ако се събере, също е 9. Вот. И это я в конце дня обратил внимание. А потом я обратил внимание, что суммы
чисел на номере, тоже в девятку в конце. Ну, Но това с деветките после го установих. Чак вечерта. След това обърнах внимание, че номера на мотора, като се събере, цифрите, като се съберат, също стават 9. и потом я посчитал, ну, какой по счету у меня этот мотоцикл, и оказалось, что это девятый мотоцикл. След това седнах да изброя, нали, през живота си колко мотори съм имал и излезе, че този ми е деветия. Вот, в общем, потрясающие знаки. Знаки везде. Така че знаците са навсякъде около нас. Вот. Да, еще одну мечту я исполняю. Я в пятницу лечу в Китай. И сбъдвам още една своя мечта. Този петък заминавам за Китай. Вот, в общем, в преддверии курса о мечте я воплотил несколько своих мечт. Есть еще некоторые, но о них для себя. Така че в предверието на курса за мечтите и аз сбъдвам няколко свои мечти. Имам още някои за сбъдване, но нали, те са пак така лични. Вот. Мечты не обязательно большие, они маленькие тоже мечты. Не е задължително мечтите да са големи. Малките също са важни мечти. Иногда мы можем мечтать в жаркий день о холодном мороженом. Понякога можем в някой горещ ден да мечтаем за студен сладолед. Вот. И вы подошли, съели мороженое, и надо насладиться. И отивате, купувате си сладоледа и е важно в този момент да се насладите на това, Мечта реализована. че мечтата ви е сбъдната. Вот Реализована. еще хотел одну важную мысль сказать сегодня. Още една важна мисъл, която исках да споделя с вас днес. Мы в детстве привыкли, что Вселенная для нас ведет себя как родители. От деца сме свикнали, че Вселената се отнася към нас както родителите ни. Ну, потому что Вселенная, мы общались со Вселенной через посредника, через наших родителей. Защото ние сме общували с Вселената чрез посредник, нали, чрез родителите ни. Вот. И у наших родителей были некоторые ограничения в восприятии Вселенной. А родителите ни са имали своите ограничения в това как са възприемали, как възприемат Вселената, света около нас. Надо осознать разницу между миром и родителями. И е важно да осъзнаем, че има разлика. Светът е едно, а родителите ни са друго. Мир безграничен. Светът е неограничен, без ограничения няма рамки. А мир ничего не ждет от вас. И света няма очаквания от вас. Той нищо не очаква от вас в замяна. Но у этой Вселенной для вас есть все, что есть у нее. И тази вселена за вас има всичко, което има и за самата нея. Вся бескрайность этой Вселенной для вас. Цялата безграничност на тази вселена е и за вас. Ощутите разницу. И почувствайте тази разлика. Где вы чувствуете ее внутри себя? Обърнете внимание къде вътре в себе си усещате разликата. Так, там вопрос от Марами. Така, добре, имаме един въпрос. Често ми се случва, като си постигна мечта и да нямам удовлетворение и радост от постигнатото. Може ли обяснение на причината? Часто происходит, что я реализую свою мечту, и у меня нет удовлетворения и радости от этого. Можно объяснить, почему? Да, потому что есть ощущение от того, что мне будет как-то, когда я реализую мечту. Защото често имаме такова очакване, че ще се чувствам еди как си, когато постигна мечтата си. Мечта не изменит вас. Но мечтата няма да ви промени. Либо вы изменитесь по пути к мечте, либо с ее реализацией ничего не изменится в вашей жизни. Или самия вие ще се промените по пътя към нея, но самото реализиране на мечтата няма да ви промени вас.
Счастье, оно внутри. Щастието е отвътре. И для того, чтобы быть счастливыми, не нужно ничего. И за да бъдем щастливи, няма нужда от абсолютно нищо. Ни один предмет из внешнего мира не заменит внутренней пустоты. Нито един предмет от външния свят не може да замени вътрешната празнина. Вот. И вопрос внутренней пустоты нужно решать через работу с головой. И въпросът за това усещане на вътрешна празнина трябва да се решава чрез работа с главата. Внутренняя пустота– это на самом деле не пустота. Защото вътрешната празнина всъщност не е празнина, Это полнота. а тя е пълнота, изпълненост. Это, это полнота, наполнена тяжелыми невыносимыми чувствами. Това всъщност е изпълненост с тежки и нали така, тежки и непосилни чувства. И наша бессознательная, наша психика прячет это, маскируя под пустоту. И подсъзнанието ни, психиката ни го крие това, прикривайки го с усещането за празнина. Вот. И мы хотим эту пустоту закрыть чем-то внешним. И ние се опитваме тази празнина да я запушим с нещо отвън. Просто когда-то мы приходим к тому, что, о, да, внешнее что-то не закрывает. И просто в един момент стигаме до това, че разбиране, до това усещане, че външното всъщност не запълва нищо отвътре. А может быть, стоит посмотреть туда внутрь и увидеть, что там на самом деле. Но може би по-добре е все пак да погледнем там и да видим какво е това всъщност. А иногда бывает так, что нет пустоты этой внутри, все в порядке. Но понякога се оказва, че всъщност няма празнина отвътре. Всичко е наред. Но мечты не наши. Но мечтите всъщност не са наши, както сме си мислили. И не для нас. И не са за нас. Тогда мы их достигли и не кайфанули от этого. Тогава се случва, че постигаме тези мечти и не получаваме удоволствие, удовлетворение. А иногда это мечты для нас, но не в этом времени. А понякога това са мечти, които са за нас, но не в това време сега. Что это значит? Какво ще рече това? Маленький Дима хотел велосипед. Да речем, малкият Дима, Дмитрий, е искал колело И папа ему велосипед не покупал. и баща му не му купувал колело. Взрослый Дима купил себе велосипед и не испытал от этого удовольствия. И порасналият Дмитрий си купил колело, но не почувствал никакво удоволствие от това. Мгм. Маленький Дима хотел маминой любви. Малкият Дмитрий е искал любовта на мама, Ну, потом вырос и подумал, что, ну, наверное, эту любовь даст какая-то женщина. но след това пораснал и си помислил, че сигурно тази любов тогава ще може да му я даде някоя жена. И вот он создал себе образ женщины, которая, как по его мнению, сделает его счастливым. И ето той си е създал в главата си един образ на жената, която според него ще го направи щастлив. Раз, нет, Обаче не заменила маму. Потому что любовь нужна была тому Диме маленькому, а не этому сейчас. И обаче хоп, става така, че не се заменя тази любов, защото любовта, от която е имал нужда тогава, и е имал нужда от нея, когато е бил дете, а не този, Или който е сега. ребенок хотел собаку, ему не покупали, он взрослый купил и не то. Или едно дете си мечтало за куче, не му купували, той е пораснал, купил си куче, ама усещането го няма. Я вообще в детстве мечтал быть клоуном.
Аз като дете като цяло мечтаях да бъда клоун. Я думаю, я сейчас буду не очень рад, если буду выступать с носом. А, но си мисля, че сега не бих бил много щастлив, ако трябваше да излизам с червен нос, нали, на сцената. Вот. Марая, понимаю вопрос. Очень много вариаций, почему так может быть. Разбирам въпроса ти, но причините защо могат да бъдат много и най-различни. Много са вариантите. А может быть все вместе. А може и да е всичко заедно. А может быть ничего из того, что я сказал, что-то там еще вообще абсолютно другое. А може, нали, да е нито едно от нещата, които изброиха, а да е нещо съвсем друго. Надо задать себе вопрос вот в момент, вот это состояние у меня недовольства, оно зачем? Когато, нали, задайте си вътрешно на себе си въпроса, за какво ми е това мое вътрешно състояние на недоволство? Ну, Защо? есть та часть, которая не получила удовлетворения от этого. Тоест има онази моя вътрешна част, която не е получила вътрешно удоволствие от това удовлетворение. М, А может быть, она это просто обесценивает, Може би тя просто обесценява това, чтобы что-нибудь для чего-то важного, ну, чтобы не зазнаться или чтобы не завидовали. а, поради някаква важна за нея причина. Да речем, да не вземе да се надуя много или за да не ми завиждат, Или чтобы можно было попросить еще. или за да мога да си позволя да искам още, да моля за повече. Да, то есть какая-то задача отреагировать именно так на реализацию мечты. Тоест има някаква задача вътре в нас, защо реагираме по този начин към реализирането на определена мечта. Вот, да, можно на внутренних частях разобраться с этой задачей. Така че може и по време на курса за вътрешните части да се намери отговор на тази задача. Ну, так, Сильвия написала, что там много классных фермослоев. Не могу прочесть. Сейчас прочитаю. А, это курс. А, да, курсът по подреждане на вътрешните части ще се провежда ли онлайн с запис и превод на български. Но то, что курс будет ли запись и перевод на българском. Да, и двата курса са с запис, с превод на български. Участниците ще са в общ, нали, на единия курс ще са в една Viber група, на другия в друга и там ще качвам записите, ще можете помежду си да се разбирате, ако искате допълнителни упражнения и там има обратна връзка, ако имате допълнително въпроси или нещо неясно, аз отговарям, предавам на Дмитрий и пак отговарям. Да, в общем, было бы забавно, если бы мы сейчас с переводом рекламировали бы курс без перевода. Като цяло, да, би било забавно, ако сега на среща с превод на български рекламирахме курс, с който няма да има превод на български. Ще има, А, разбира се. Но вопрос абсолютно понятен, ну, вполне такое же могло быть. Но въпросът е добър, защото и такива неща има. Ну, вот, наверное. Вот, Бывает. ну, бывает, да, у нас, вот мы тандем, вот нас двое, вот мы все курсы, которые делаем для Болгарии, делаем их вдвоем, вот, не разлей вода. Ние сме като... Чакай, това не мога да се сетя как е израза на български. Ние сме такъв тандем. Всички курсове, които правим в България, сме винаги двамата. А, как се казва това? Мы не можем друг без друга. Да, я знаю, просто у меня шарочка с нашарочкой, у меня только на русском перевод на русски. Като не разлей вода, как се казва, когато сме заедно, винаги един с друг. Не подливай. Това е, мисля, друг смисъл. Значи винаги сме, нали, като ако единия е задължително с другия. Винаги сме двамата, не, да, неразделни. Вот, ну что ж, в общем, приходите, будет полезно. Така че заповядайте
ще бъде полезно. Ссылочка будет в Фейсбуке и будет выслана вам на почту с этим видео. Делитесь этим видео со своими друзьями и знакомыми, для которых может быть полезно оказаться на этих курсах. Ну и в целом познакомиться со мной. Да, линка с записа ще го кача във Фейсбук групата, ще го изпратя и по мейл на всички, на които съм изпратила мейл с линка за днешната среща. И вие споделяйте с близки, с приятели, на които би им било полезно да се запознаят с Дмитрий или би им било интересна информацията за тези курсове, така че и ние ще се радваме. Окей. Ну что ж, всем хорошего вечера. До встречи. Добре, благодаря на всички. Хубава вечер на всички и до нови срещи. Пока-пока. Чао, чао.